Василия, как оценявате развитието на град Смолян и на областта след включването на България в Европейския съюз? И какъв е приносът на нашата област за туризма? Ние оценяваме въобще членството ни в Европейския съюз като нещо силно положително. Не крия, че съм голям привърженик на Европейския съюз. С ясно изразени проевропейски възгледи съм. И партията, която представлявам, е с ясно изразена проевропейска насоченост. Считам, че всички хора, жители на Смолянска област, са убедени в позитивното от членството ни в Европейския съюз. Най-вече защото благодарение на европейските средства много се инвестира в нашия регион, не само в инфраструктура, но и въобще в образование, здравеопазване, в онези сфери, които имат нематериален принос към качеството на живота. Но ако говорим за полза от европейското членство, може би най-голямата полза е, че свободно пътуваме из Европа, страните членки на Европейския съюз и най-вече с нашата съседна държава Република Гърция. Благодарение на изградения контролно-пропускателен пункт съвсем спокойно можем да преминаваме и да използваме плажовете на Беломорието. Така че ако трябва да говорим за ползи за нашия регион, може би те са основно в две посоки. На първо място, че имаме лесен достъп до нашите съседни страни членки. И второ, че изключително много проекти с европейско финансиране се реализираха успешно на територията на нашата област. Това даде безспорно принос към качеството на живот на хората от нашия регион. Така, господин Славов, питам, кои са най-скорошите проекти с европейско финансиране, изпълнени от областна администрация Смолян? Може би първо трябва да кажем, че областна администрация пряко няма толкова възможности за участие по европейските програми. Например, ние не можем да бъдем бенефициенти по регионално развитие, по програма за развитие на селските райони. Това са програмите, по които има най-сериозен финансов ресурс за подобряване на инфраструктура. Но ако сравняваме с останалите областни администрации в страната, смея да твърда, че областна администрация Смолян е сред първите три, да не казвам първо, по броя реализирани проекти, най-вече по програмата за трансгранично сътрудничество Гърция-България. И там има изключително добри проекти, отличени проекти по самата програма, наградени за качествен принос. И те са няколко. Един от тях е свързан с туризма, където направихме много полезни неща. Между другото, има и една апликация, която бих искал да ви покажа и за да я рекламираме. Имаме проекти, свързани с опазването на живота и инфраструктурата, живота на хората и инфраструктурата при бедствия и аварии и превенция срещу тях. Имаме проекти, свързани с подобряване на транспортния достъп. Това са все идеи, реализирани по програмата за трансгранично сътрудничество. Когато говорим обаче за европейски проекти, трябва да кажем, че общините реализираха много от тях. Трябва да кажем, че различни централни държавни ведомства, като Агенция пътна инфраструктура, също реализира много проекти с европейско финансиране на територията на областта. Така че не бих искал да определя най-добрия проект, но при всички положения едни от проекти, с които най-много се гордеем, са свързани с подобряването на пътищата в региона. Господин Славов, какво е мнението, какво е мнението относно проекта отваряне на границите с Родозем и евентуално кога се очаква това да се случи? Мнението ми е силно положително. Ние смея да твърда през последните години, аз като областен управител съм основен двигател за раздвижването на този проект. Той е с
структуриран, с осигурено финансиране, на лице е волята на двете държави, България и Гърция, най-накрая този пункт да бъде отворен, тъй като съгласно сключената преди 20 години спогодба, той е единственият, който все още не функционира. Искрено се надявам и се моля за това и ще направя всичко необходимо в рамките на следващите 2 години този пункт да бъде отворен. Считам, че е възможно, реално изпълнимо и към момента не виждам някакви основания за забавянето. Както вероятно знаете, през изминалата седмица нашите партньори от Гърция избраха изпълнител и ще почнат съвсем скоро строителството на пътя на тяхна територия. В следващите няколко месеца предстои да бъде обявена поръчката и за строителството на самия граничен пункт. Това се извършва съгласно предвидените срокове в самия проект, за който подчертавам отново, че има осигурено финансиране. Така че надявам се, края на 2019, началото на 2020, най-накрая да отворим и този граничен пункт. И това е основен приоритет и в моята работа като областен управител. Какви ще бъдат ползите? Всички се надяваме да бъдат възможно най-сериозни. Защото нашето желание е да реализираме този граничен пункт като пълноценен граничен преход. Т.е. да е допустимо преминаването на всички видове пътници, превозни средства и товари. Само по себе си това е сериозна предпоставка за икономическо раздвижване в региона и аз се надявам наистина след отварянето на граничния пункт да видим как икономиката на областта се съживява. Но истински ще се радвам, ако отварянето на този граничен пункт даде принос за задържане на повече хора тук в региона. Следващия ми въпрос към вас е, отворена ли е Смолянската общественост и институции към идеята за създаване на университет, колеж или нещо подобно, които да привлекат млади хора в Смолян? И съществуват ли някакви идеи или нещо по-ново относно този въпрос? Честно казано, за отваряне на нов университет едва ли е реално към момента да говорим. Предвид на това, че или иначе броят на висшите учебни заведения в страната като цяло е много голям. А от друга страна, демографската картина не само в областта, но всяка в страната е такава, че все по-трудно висшите учебни заведения попълват и този прием, който е предвиден. А пък тенденцията в последните години е младите хора да предпочитат да се обучават и в чужбина, което е част от ползите, да кажем, от европейското ни членство. Нашата политика по-скоро е насочена към утвърждаване капацитета на съществуващите филиали и университети в Смолян, които са така два, но последните години те показват доста приличен прием. Имат готовност да разкриват и нови актуални специалности и сме да твърдят, че обучаващите се в тях получават едно нелошо образование. Но за мащабите на нашата област и за и според реалността на този етап не можем да говорим за отваряне на нов университет.